Здравейте, почитатели на Балансирано и Вкусно! Днес ще ви покажа как да си изпечете най-сочното пиле на фурна, както и много вкусна гарнитура. Рецептата е изключително лесна, но изисква малко повече време за печене. Ето и какво ще бъде необходимо. Картофи, моркови, целина, лук, чесън и лимон. Започнете като обелите картофите и ги нарежете на едри купчета. Тъй като ще се пече 80 минути, за да не се изсушат зеленчуците, е необходимо да ги нарежете на по-големи парчета. Тъй като в моите рецепти не слагам много мазнина, увеличеното време за печене ще подсигури по-хрупкава коричка. Освен картофите, измийте добре и обелете морковите. Те, заедно с лука, придават много приятна сладост на гарнитурата. Можете да експериментирате, като добавите тиква, сладък картоф, цвекло или шайби царевица на кочан. Ако не държите на хрупкавите ъгълчета на зеленчуците, можете да сложите малко вода на дъното и по този начин да получите страхотен бульон за пилешка супа. След изпичането на пилето, можете да го обезкостите и сварите и кокалите в супата. Освен по-наситения вкус, има и редица витамини и минерали в него, като цинк, калций, калий, магнезий, витамин А и К2. Полезен е за костната структура, ставите и сухожилията. Съставките в него помагат още и на храносмилателната система. Нарежете морковите, картофите и лука. По желание за аромат може да сложите и повече корен от целина. Вземете една цяла глава чесън и разполовете по дължина, без да я белите. Разрежете един лимон, с който ще напълним пилето. Следва да вкусите зеленчуците, като първо слагате мазнина. В моя случай използвам зехтин, но и обикновено олио върши същата работа. Сложете подправки по желание, които в моя случай са риган, черен пипер и сол на вкус. Имайте предвид, че картофите поемат доста сол, така че бъдете по-щедри. Не се притеснявайте за нея, тя не е вредна, стига да се използва в разумни количества. Разбъркайте добре, за да разпределите съставките и изсипете всичко в голяма тава. Оставете настрани и измийте добре пилето. Почистете го от остатъците кръв в вътрешността. След това подсушете добре. Така няма да сварите пилето, а ще го изпечете и ще получите значително по-вкусен крайен резултат. Неведнъж съм споменавал, че за да извлечете най-много вкус, когато готвите без много мазнина, трябва да извлечете максимума от всеки продукт. За да се случи това, овкусете и вътрешността на пилето с вашите любими подправки. Аз избирам сол и пипер, а за лек твист ще втрия и къри. Знам, че не е традиционна, но много добре пасва на пилето. Освен подправките, слагам и половината от лимона, 1-2 парчета целина, половин глава чесън и лук. За да не се изсушават гърдите, намазвам кожата на пилето с мазнина. Ако имате масло, можете да го разтопите и намажете с него. По този начин ще се получи по-златиста коричка, но аз така или иначе не я ям, така че за мен беше без значение. Освен цвета, маслото придава и много вкус, както и аромат, така че препоръчвам. Втривам много добре в кожата на пилето, останалата част от подправките, като ако решите да импровизирате с тях, изберете такива, които не изгарят при продължително печене. Аз отново сложих сол, черен пипер и къри. Сложете върху зеленчуците и подпахнете крилцата под него, за да не изгорят прекалено много. За да сте сигурни, че това, с което сте напълнили пилето, ще остане там, можете да му вържете краката с по-дебел конец или както направих аз с алуминиево фолио. Печете на 220 градуса за 40 до 60 минути, в зависимост от това колко хрупкава коричка искате да има. След това сложете алуминиево фолио, за да не изгори и довършете печенето, като общото време трябва да бъде около 80 минути. Вижте колко добре изпечени са както зеленчуците, така и пилето. Ако приготвяте по-голяма птица, можете да си вземете термометър и когато вътрешността достигне 75 градуса, значи пилето е годно за ядене. Другия вариант е да разрежете и ако соковете, които изтичат, са бистри, можете да го хапнете. По този начин обаче може да изгубите голяма част от сочността на пилето, докато е още топло. Това беше за днес. Харесайте видеото и се абонирайте. Благодаря ви, че гледахте. Чао и до следващата рецепта.